Здравейте отново, приятели! Днес на вашето внимание ще представим роботизирани пръскокачки Melody 330A и 330B. Ще започна с това, че на първи поглед разликата между двете пръскокачки е почти никаква, с изключение на това, че едната е бяла, другата е черна, но това не е съвсем така. Melody B е с по-малък капацитет на батерията, докато Melody A е с по-голям. Също така Melody B е окомплектована само с две странични четки и две резервни, плюс адаптер, докато Melody A е окомплектована освен с четки и адаптер, също така и с зарядна станция и дистанционно. Melody A има функцията да се прибира до своята зарядна станция и да се зарежда автоматично сама, когато изсвърши батерията. Отделно от това, от дистанционното могат да се задават различни функции, като това да увеличите мощността на мотора, смукателната мощност, по желание, и да задавате различни други функции, като петно, покрай стени и така нататък. Може да контролирате роботът от кръглият бутон и да задавате автоматичен режим на работа и да включвате и изключвате машината директно от дистанционното. На самият корпус на двата робота има два бутона и показател за батерията. От първият бутон можем да зададем режим на работа 20 минути, а вторият авто, което ще рече, че роботът работи докато не му се изтощи батерията. И на двата робота контейнерите са абсолютно еднакви. Специфичното нещо тук при тези роботи е, че под капака има бутон Reset, който е необходим на моменти да се натиска. В даден момент, когато, да кажем, е прекалено изтощена батерията, бутоните може да не функционират, когато включите се зарежда, и ще е необходимо да натиснете този Reset бутон. Също така, при първо зареждане на машината, независимо дали А или Б моделът, е нужно да заредите роботите директно чрез адаптерът, а не през зарядната станция, която има Melody A, за да може самият робот да си напълни капацитета на батерията както трябва. Това е. Хубав ден! Очаквайте скоро и други видео.